Здравейте! Искам да ви представя един нов метод, по който можем да поставяме надписи върху различни обекти чрез декупаж. Ето вижте, поставила съм ги тези, които са били отпечатани на салфетка, а не по стандартният начин с разпечатка от принтер. Предлагам ви вариант с фотополимерни печати, които са изработени не по стандартният начин, за да могат да издържат на перманентни мастила и бързо съхнещи. Мастилото, което ние ще използваме, е бързо съхнещо. Поставяме си малко, колкото ни е необходимо, в един ъгъл. Вземаме акрилното блокче с печата, намастиляваме си го. И отпечатваме върху салфетката. Когато се използват перманентни мастила, отпечатъка е много добър и всяка една подробност от печата се личи. По този начин могат да се поставят не само надписи, могат да се поставят различни орнаменти. Ето тук съм поставила един друг отпечатък от друг печат. Ето, можем да си го изрежем и да си го сложим от другата страна. Можем да си сложим и картинки, които са съвсем различни. Тези обаче съм ги отпечатала с водно мастило. И това може да бъде сложено на какъвто искаме обект. По този начин може да се постигне много по-голямо разнообразие на нашия декупаж, не само с стандартните салфетки. Ето това е нашия надпис, откъсваме си го и не се притесняваме, че след като използваме C200 или лепило за декупаж, той ще се размаже. Печатите дават възможност за възможност да си развихнем фантазията, да можем различни елементи да ги съчетаем заедно, независимо каква салфетка имаме. И ето сега ще сложим тук един надпис с декупажно лепило. Ето как сега няма да се размаже. Отпечатъка остава перфектен. Спестяваме много време и средства. Фотополимерните печати могат да се почистват с спирт или със специално, когато е използвано перманентно мастило, могат да се използват и стандартни препарати, които са за перманентни мастила. Ето вижте какъв хубав отпечатък стана. Този орнамент също е много добър. Това е една добра възможност всеки от нас да развихре своето въображение и по всякакъв начин да направи различни комбинации, които да са привлекателни и да се харесват. Ето. Това е, което съм правила преди. Вижте как може да стои съвсем добре. Все едно е отпечатано на салфетка. Това е от нас. Материалите, всъщност може, ако ви липсва перманентно мастило, можете да използвате перманентни маркери, обаче за печати, които имат голямо разстояние между буквите или между елементите, може да използвате и покривни маркери, като намазвате самият печат с маркера и си го отпечатвате по същия начин. Ето това е правено с такъв покриващ маркер. И стои изключително красиво. Можете да намерите тези материали в сайта на Migitocom.